Другарчета, пак сме на линия. Ето вижте как изглежда в разглобено състояние. Вижда ли се? Само че, ето така. Ето това е масления радиатор. Ето го тук. И сега ще откачаме този маркуч. Тук има 2 болта, целият ще литне. Обаче, ето, Made in България, понеже не са имали уплътнение, сложили силикон. Болчето е залепило и аз сега не мога да го сваля, ще трябва да го отрязвам. Ето, другарчета, това е Made in България. Общо взето, ето така изглежда и е мама мия. Така малко. Ето. Виждате ли, за да стигнете до масления радиатор, трябва всичко да разкачим. Сега продължавам с този маркуч. Изваждам, свалям целия маслен филтър и пак ще ви покажа за какво е да реч. Но там с тази тръбичка, където е за омасляването на турбината, ще берем ядове. Така, спирам за сега, после пак ще го снимаме. Здравейте, другарчета! Продължаваме с ремонта по смяната на масления радиатор на Opel Zafira. Сега аз не снимах по-подробно как се прави, но преди да съм сложил капака, да ще ви покажа как изглежда. Отгоре да го видите, но е гаден този ремонт. Сега ще ви покажа. Ето. Опа. Така. Ето, сега всъщност какво представлява. Вече наредихме, всичко сме сменили по турбината и нови гривни, всичко е ново, няма силикон вече тук, вижте. Ето тук, това нещо ходих, 3 часа съм убил да го търся пръстени, всичко е сменено. Обаче, другарчета, налягането на маслото с този ремонт няма да може да се оправи, защото не видях никакъв проблем. Единственото, което ще оправим е това сълзене, тук имаше на масло, даже това се вижда там долу. Би трябвало да се махне. Така, ами в общи линии е това. Почти всичко съм закачил. И после ще я запалиме заедно. Да видим дали ще има промяна по налягането на маслото, но почти 100% съм сигурен, че няма да има никаква разлика. И после ще се наложи да сваляме маслената помпа. Аз тук, ето е. Аз имам един капак на енгренажа, ето го тук. Той не е много лош, само че е занемарен. И аз, нали ви казах, тая кола трябва да кръстиме силиконовата кола, защото вижте тук какво са правили нашите другарчета. Това всичко е силикон, тук не трябва да има ни грам силикон, погледнете. Това ще ме убие, това ще ми отнеме маса манат и време. Айде, то отвътре както и да е, то от гарнитурата ще го изчистим. И ето тук маслената помпа. Сигурно има проблем, но това е като го гледам този капак. Даже е по-хубав от другия, макар че тук малко фиксаторите са изкривени. Това е от... Ето вижте. Това е от небакареш. Ще трябва да се изчисти. Ще отворим, ще изчистиме. Така изглежда отдолу. Ето вижте, от тук зима. На картер има една цетка. Сега дали нещо не е дръпнало силикон навътре, не се знае. И така. Мъката е голема, обаче сега по принцип някой, който разбира от коли или ако сте слушали, ще кажа, бе, бате, прави двигател. Значи тая кола, да ви кажа, на 20 000 км много е литър да сложа масло, да добавя. После вижте тук, къде е гърбовината. Няма никакво масло. При положение, че имам леко сълзене на тук от това, не мисля, че е за двигател. Затова ще се боря. Ще се боря в крайна сметка, ако излезе двигател, ще правиме това.
Той и без това си е на тази кола, обаче така, няма отказване. Така или иначе този ремонт трябваше да се направи, но сега ще сложа антифриза, ще сложа капак, всичко ще я подготвя и след малко ще я запалиме, даже няма да слагам и датчика за маслото. Направо ще сложим манометъра да го мериме, но почти съм сигурен, че пак ще е същото и ще видим да взимаме части и да отваряме, да смениме капака на енгранажния ремък. Сигурно това ще го направим. И така, ако и това не стане вече, какво ще правим? Така е, другарчета, трудно. Аз си преди ви казах, че може да е на фира този ремонт, но все пак ще спреме течение, че стана много хубаво. Сложил съм тук, няма силикони, такива работи. Стана много хубав ремонт. Всичко е закачено, оправено с нови пръстени навсякъде по турбината. И така, този ремонт така или иначе трябваше да се направи и няма да ми пречи изобщо за капака на енгранажа, като го сваля. И така, ето така изглежда. Сега с малко сянка правя. Но, ето тези, това са гайки се водят. Отдолу много трябва, поне долните две отдолу трябва да ги работиш. А и задължително, ви казах, компресора на климатика трябва да се свали, иначе този ремонт няма как да се направи. Аз го закачих, ето тук, закачил съм ремък всичко. Сега ще сложа филтри, мютри. Закачил съм ламди, сунди, дросели. И след малко ще я запалим и направо с манометър и така. Това е, другарчета. Ремонт на хаоса няма как. Ще продължиме и ще продължим и да снимаме. Да видим какво ще стане. След малко ще я запалим и така. Това е за сега. Спирам. Стигнахме до водата. Искам да ви покажа, на тия коли малко неудобно се пълни с ходителна течност, вода или антифриз, там какво ще слагате. Ето вижте аз как съм направил. Телефония. Ето така. Идва. И сега ще ви покажа откъде да я обезвъздушавате тази кола. Ето тук. Ще си види. Ето го. Само че камерата ще покажа. Защо го виждам? Ето това тук, сега ще ви покажа, ето това тук, като сипвате вода, ще го отвиете, ето тук в горния част, в горния край на радиатора има пробка, ето така се вижда, горе-долу, ето е, има, и с нея, ето е там, сега се вижда по-добре, ето това тук нещо. Ето го виждате с кръстчето. Отвивате и като сипвате и той излиза въздух. И като потече, вижте как на мен е потекло. Значи е готово. Завивате и край. Така се обезвъздушава на Opel Zafira. Охладителната течност. Там не знам дали ето виждате ли докъде е пълно. Ето там трябва да е пълно. До средата на казанчето. Мисля повече да не я пълниме. Сега след малко сложил съм филтъра, всичко съм закачил, капака съм сложил. Ето вижте. И след малко ще я запалиме, но нали ви казвам, почти съм сигурен, че проблема с налягането на маслото няма да има никаква промяна, но айде ще я запалим и тогава. Това е, сега спирам, след малко пак ще продължим. Така, фенера го няма да свети отсреща, ето, взимаме ключовете, връщам телефона. Надявам се нищо да не съм забравил да закача. Да видим дали изобщо ще запали тази кола или така си. И ще проверим заедно дали има какво подобрение. Аз си мислех, че от това нещо, обаче явно няма да е. Ето така. Ще го гледаме. Ако е реално такова.
Сега дали ще запали? Един Господ знае. Ето. Палиме, другарчета. Контакт. Не мой. Твърчета нещо съм забравил да закача. Всъщност не съм забравил, трябваше да изчиста грешките сега, понеже съм разкачил много. Колата се оправи, другарчета. Ха! О, боже. Я да видим. Ето така, ще го гледаме. Леле. Севдо. Това налягане е перфектно, бе, хора. Ще да видим. Дали нещо не фърчи навънка? Леле. Това го диви, бе. Вече налягането е добре, обаче това кола не ми яко. Леле. Момент, тази ги държи 4 бар. Така, другарчета, спирам нещо да не съм забравил. Да такова и после ще го гледам. Много ще съм доволен, ако се е направил клад. Значи това налягане е идеално. Сега спирам. Тя и много течови имаше по гърнетата. Обаче като гледам отзад как дими, само ще погледна нещо и така. Спираме за малко. Така, другарчета, вече сме на 50 градуса. И виждате на колко бара сме. Повече от добре е това. Обаче ще я поставим да поработи. И така. Спирам пак. Така, другарчета. Здравейте. Много се радвам, че се оказа, че от това. Сега тя колата почти е в работни температури. После ще включа диагностика. Да, ще ви покажа как работи тая. И ето сега ще ви покажа какво държи. Много лошо тук се вижда. Божичко. Чакай след тая. Така. Значи, на 3000 обороти вижте къде отидохме. Преди нямаше никой. Значи това е много добре, другарчета. Ето. Това е просто много добре. Ето го, 5 бара! 5 бара стара куче държи без никакви проблеми. Ето. Даже не съм стегнал мъркуче там. Ето. Чакай малко светлината да дадем. Значи колко сме това? 2, 3, явно ли че малко да видим. На тихи обороти сме над 1 бар, което е много добре. Високи 5. Това е което искаме да виждаме. Много се радвам, че колата стана с този дълъг мъркуч. Значи това ако е... Трябва да ги сметне. 2 бара ги държи. Над 1 бар ги държи на тихи обороти. Аз поне ще го гледам директно. Ето така. Ето, вижте. Просто е красота. Красота, вижте го. Ето. Това е. Момчето си направи колата без диск. Така, това изпирам за сега, после ще обобщим и така. По принцип, тук всичко върви по каншината. Ето сега ще ви покажа на обикновените тието, където си ги монтираме ние. Ето това е кабела за комуникация. Отваря се, закача се, ето го тук и комуникирате и можете да правите карти модел, да настройвате колата и така нататък. Сега, аз колата, дето я купих от това момче и по-рано го питах, викам как, що, какво. И той вика, няма кой да направи гъста, вика, отидех тук не знам някакъв град тук близо до нас, правили ландоренци. И оня си помотал, вика, бате, нема букса тая кола, не мога да направим, трябва букса да се вържем. Сега, за тези, които имат флекс, това е пропан-бутан, независимо пропан-бутан или метан, каквото и да е,
Буксата за комуникация с газовия компютър се осъществява през OBD-то. Ето, тук през OBD-то. Няма външен кабел. И сега ще ви покажа, понеже сега сме в LUG, точно този модел, където сме. Не искам да я трия повече, защото няма да я изтрия. Така. И сега ще излезем от тук и ще отидем в... Не, ще се върнем. Така. Ето, виждате ли го това? FITM. Инжектор контрол модуле. Ето, тук се влиза. През OBD-то се влиза и се четат данни. Ето. И сега, моля, проверете връзки и така нататък. Нямам връзка, аз съм го махнал, затова нямам. Ето така се прави комуникацията, когато се ремонтират тези коли. Флексове, било то на метан, каквото и да е. Се осъществява с това нещо. Не знам дали Опкома няма да свърши работа. Ако някой има такава кола, така се прави. Ето. FITM, това значи Fuel Injector Control Module. Той не е към бензина, тук го управлява. Engine Control Module управлява бензина, а това вече и тук имаш тестове, които мога да направиш. Дясни, предни, Selection. Това вече трябва да се види, когато е закачано. Има разни неща, но аз не мога да продължа да влизам в текст, защото го няма и не мога да ви кажа как точно се работи. Сега ще се върнем. Имате тестови режими. И тук вече може да пробвате някои от датчиците, които не работят. Version Information. Ама не, няма какво да го щрапам повече. Значи, това е... Така се прави, ако има някой такава кола, Flex, независимо дали ще е на пропан или на метан, с това нещо се прави. С диагностично устройство се влиза вътре и се вижда кой инжектор, има обучение на инжектори, сега точно не съм го разглеждал, че да го видя, но не мога да стигна от там. Да. Има обучение на инжектори. Това, което искам да ви кажа, когато е Flex, когато е оригинална, нали, тук аз беше монтирана, всичко съм махнал, но това е, тая грешка ще си постои постоянно, защото го няма. Всичко върви по каншината. Can High, Can Low, Can High работи за инжектори, Can Low вече префърля газ, бензин, следи ниво и така нататък, които са в BCM-а. Всичко това нещо върви по каншината. Мой съвет е не я демонтирайте. Аз можех да я направя, но долу под резервар едни кабели ги срезах къде не трябва от бързане. И сега да се връщам да правя такива ремонти, няма да стане. И другото, което искам да ви кажа, сега ще ви покажа. Ето това. Ето е с гумичките, където се пързалят. Това е системата за стабилизираща, за пробуксуване. И тя ми свети постоянно. Това също е резултат на това, че съм свалил газовата уредба, защото Engine Control модула си търси комуникацията с Fuel Injector Control модула. И след като аз съм го махнал, съм прекъснал връзката и те не комуникират. И затова ми излиза, просто ми свети постоянно. И така. Това е, другарчета, в общи линии. Тая диагностика, какво да ви кажа? Мога да видиш много неща, има тестове. Аз имам още една, обаче сега работя с тая. На тая е по-хубаво, че като изтечат 2 години имам гратис. После мога да продължавам да работя, но няма да имам апгрейди. Апгрейди като няма, ще го няма работа. Ние тук не караме толкова нови коли и така. Така, това е, другарчета, зачистихме грешките, много се радвам, че стана колата. Просто съм изненадан от какво е, но имам идея какво може да се е случило, но понеже доста дръпна времето,
И ще трябва да се приготвям, то вече се стъмни навънка, ще трябва да се приготвям утре. Бех се отписал да не хода на работа, обаче ще отидем. Аз се покарах малко, дано не ме остави някъде на пътя, ама съмнявам се. Всичко е сухичко, ще видим как ще е. Чисто се бех отчаял. Та, извода от този ремонт е просто не бързайте да отписвате и двигател и така нататък. Всичко трябва да се провери. В началото бех много сигурен, че е от масления радиатор. После като го свалих, като видях, че нищо не мога да намеря грешно и така нататък, се отчаях, но айде, този ремонт така или иначе трябваше да се направи. Тук сълзеше малко масло. Сега аз като ви казвам, че това не значи, че го лие, сълзи. Аз ви казвам, на 20 000 1 литър да долива много е. Сълзи, но дразни са. Тя е сухичка по принцип, няма нужда там да ми имам някакъв теч, а и на всичкото отгоре и леко антифриз пропускаше. Така че то така е забито там, че не мога да го погледнеш точно откъде е, що е, какво е, просто е много сбита тази кола. И така е, много се радвам, че успях. Държи ги над 1 бар, ги държи на ниски обороти, 5 бара си стигам, просто няма какво да желая. Сега утре ще я покараме, обаче се съмнявам, че ще ми измести малко диагностиката, защото сега ще пълни дефазаторите по различен начин. Пак ще я мъчиме и така. Не съм включил гъста да ви покажа модела. Моделът стана много хубав, ама всъщност имам някаква идея откъде може да идва проблема. Ако го открия, ще пуснем още 1-2 минути така да ви обясня и така. Това е, другарчета, много се радвам, че си наприх колата, утре отивам на работа, пожелавам ви всичко най и чао. Чао от мене за сега. Чао, чао.